Видео за новите. Ще обясня най-важните неща. Най-важното са битките. Клубните битки. Левски е тук в първа лига и ЦСКА тази седмица е тук. На Резулт цъкате ето тук 9 часа. Не, тук пише 8, 1 час напред сме. В 9 и 9:30 са битките. 3 минути преди всяка една битка. Ето тук така в ляво ви излиза юмрук. Говорим за клубните и държавните битки, ви излиза юмрука. А за тези другите сега ще ви обясня. Така, тези са от 9 часа до 9:30 според зависи. След това има алианс битки. Вие на бигинер ще влезете в един общ алианс, всичките бигинери, всичките играчи, за да може да играете заедно, да си помагате. Алианса е важно, ще го разберете по-нататък, няма да ви обяснявам. За да влезете в алианс, когато ви пратят покана, ето тук долу в ляво, цъкате и давате приеми. Ако някой ви е поканил и не искате, може да откажете. Има и отказване или реджект, не знам как ще ви го пише. Хубаво е да играете в един алианс всички българи. Така, тези битки са от 9:40 и 9:50. Всеки ден по едно също време. Не като тук да проверяваш кога са. В 9:40 и 9:50. Държавните са след това и те са след 10 часа. Значи има плюс 3000 и минус 3000. Ето на минус 3000 вие ще сте, дами и господа, 10:10 и 10:20. Това са за днеска. Ви ще се проверявате всеки ден. Другото важно е, тук има дневни мисии, така да го кажем. Тук са битки 1-1. Аз цъкнах тук на 4 да пробни видеа правих, както и да е. Цъкате, намирате, бийте са. Той са мисии дневни. Тук трябва да направите с този удар 4 убивания на Special Forces. Сега ще ви обясня за тях. Ударите са ви тук Q, W, E и R. Q е ритник, W е юмрук, E е въртелив удар, R е глава. Значи тази глава, един вид удара се получава двойно, тройно по-силен от тия тук двата нормалните. И ето 1-1 намерих, влизам, няма да се бия с него, в принцип нали биете са и ви дава пари ако спечелите, дори като загубите пак ви дава пари. Но ви дава и трофеи, сега ще обясня за тях, сега няма да се бия, излизаме. Трофеите, тези са постоянните трофеи, те са примерно направи се регистрацията и примерно след година и половина, ако си много активен, може да си вземеш най-голямата награда. Това е скин или играч, който ти дава 20% повече сила, нали, и здраве. 20% ти се дига всичко. Така, обяснях за купите. Тези са постоянните ви купи. Наградите тук са това са пари, това са бос с пари. Тук ви да един скин, един шишкав, така. Златните са боста е това. Бостовете са тук, а пък токените са това. Тук дава и токени. Нали? Парите, токени. Пари, токени. За да не се объркате. Токените са с пари може да се вземете и да си купувате неща, но в принцип може и без пари да играете доста добре. Така, бостовите, както ви обясних тук, че ви дава, са ето тези тук. Сила, здраве, аптечка и спид. Спида един вид по-бързо да се движите. Така, тези купи са ви постоянните, вечните, така да го кажем, а тези са месечните. Тук месечни и всеки ден, нали, трябва да влизате на битки, 1-1 да си правите, за да ви дават тези купи и да си взимате тези награди. Тук има малко по-различни награди. Това е 2% повече сила, 2% повече здраве, това HP. Така,
Боста обясних, тук купите обясних. Купи дава, да, може би се чудите къде ви дава тези купи, за да взимат тези награди. Купите ви ги дава на всичките битки, ето тези, нали, клубни, алианс, държавни и на тези, сега ще ви обясня, и на one-one битките. Само на тях ви дава купи. Нито на тези мисии, дневните, другите мисии, сега ще обясня за битките пак. Другите мисии са ето тук бусове, като разбивате. Аз убих, нали, разбих един бус и ти отчита и ти дава пари. Като си разби 60 буса, ти дава хем пари от разбиването на самия бус и от бройките. Ето тук. Тук има различни сгради с различни обекти, да го кажем, които също, нали, като ги убивате, ви дава пари. Ще ги разгледате, сега няма да ви го обяснявам. Типон е това, бус, той са гвардс, байкари, бикери, който как иска да ги нарича, пънковете и Police Special Forces. Това тук е баровете. Сега ще вляза да ви обясня и после ще се върна да ви обясня за битките, ето тези. Така, ето го, това е бара. Сега той ще го разби този играч. Ето, тук така е иконата, ето тези са баровите, е това. Ето го буса от тази страна. Тъй да се движа по-бързо, тук за бостове обясних сила, здраве, аптечка, спид. Цъкам 4 и сега се движа по-бързо. Ето го типона. Тук са пънковете и така ще разгледате мапа хубаво. Тук са байкари. Тъй тук тези мисии ви обясних, може да откажете. То е да убиш с W тези играчи, които обикалят като тебе в града. Давам give up. Той са дилърите. Тъй с тези дилъри не ви обясних ето тук долу. Дилърите имат, когато ги убиете дилърите, дават факла и спрей. Чакай да намерим един, не намирам никой. Тъй спрея, пак той е тук в мисиите, ето тук горе. Правите си спрей и пак ви дава, като имате 15, аз имам 25, ще се завърша мисията и ще се взема пълните пари. Ето го е тук един дилър има, да го убием. Тук сега ми даде пари, не ми даде. Ето сега да го видим този, да му забием една глава на Slayer. Ето даде спрей, стана 27. Май съм бил с 26. Ето го стената за спрея. Ето, правя си спрейчетата. Факлите са бият с петичка. Значи 1, 2, 3, 4, 5. То си ги пише тук така. Така, тук оправихме факли, бост, спрей разбрахте, купите разбрахте, тук дневните мисии, нали, долу вляво показвам, one-one, дневни мисии, те другите мисии тук също, те са също дневни. Според бройките ви дава пари и си взимате. Така, ударите ритник, юмрук, въртелив и ер. Те се отварят с като си дигате левела. Така, друго кое не съм ви казал. Важно, така, тук съм още на мапа да ви обясня, тук те с полицаи. Тук дава пари само на тези, които са топ 10. Полицаи са тези тук полицайчета, черничките, които обикалят, този тук ето го. Тези. Трябва да си в топ 10, за да вземеш пари. World Quest е, когато се напълни този ринг, натискате буквата М, той почва да свети, да мига. Имате 2 минути да стигнете локацията, примерно е тук горе.
И за 2 минути трябва да влезете в този кръг и събийте там си дни, за да ви даде 200 каса, казва 200 хиляди пари. Той са ти парите, той ти е токените. Тоест парите, с пари можеш да си купиш токени и да си купуваш различни работи, тук така, които аз лично не ви препоръчвам. Може да си ги спечелите в самата игра от купите, от битките ви дава пари и така нататък. Значи тук за тази купа не ви обясних. Има скинове, тук ви дава ето шишко, нали? И вече ако играете година и половината и активно, може да стигнете този, това е скин екип, който както иска да го разбират, 20%. 20% ви дава повече сила, здраве и това е. Сила, здраве, мисля, че и Бог май фащаше, но не съм сигурен. А тук така са ви силата, здраве, критичен блок и скорост. Тук долу виждате ли иконата? Оп, оп. Тъй ви на бегинер по-добре е да направите примерно 300 или 450 точки, да събирате, за да дигнете изведнъж на следващия град или мап, както му викаме ние, за да отидете силен, защото ако дигнеш, ето да изляза от тук, като вдигнеш 451, отиваш в по-горния мап или по-горния град. Ето ги тук така. Мап и ще вас пукат. Ще сте много слави. Зато е хубаво да може да дигнете изведнъж примерно 1650 точки. За да сте силен, събирате пари, няма да дигате точки. Стоите тук примерно 225 на 225, нали? Толкова ли? Да, 450. И после си дигате тея тук долу. За тях също много пари трябва. Играта е те направен, за да играеш дълго. Тъй докъде бях стигнал, значи сила, здраве, критичен, това критичния е един вид, примерно ако имаш, колкото си дигнал, ако си дигнал примерно 500, защото максимум е 1000, горе-долу на половина ще използваш критичния удар. Критичният удар е, нали, силата ти. Силата ти, примерно ако е 1000, критичният удар става двоен, но играта се избира кога да ти го даде според точките, които си дигнал от тук. А те са до 1000, както казах, 1000 е максимум. На тези трите, критичен, блок и скорост, максимум е 1000. Аз бих ви препоръчал да се вдигате скорост първо и след това тези. Тези да се стоят. Вече ако искате да отидете в по-горни мапове, вдигате се тия регулярно всичките. По-малко, който както се реши. Тъй, битките оправихме, тук има държавни битки, ето ти ги часовете, 23, т.е. в 12 вечерта, то е 12 на обяд, тук е 5 часа след обяд. Тук излиза 2 минути преди всяка битка, тук излиза един юмрук и да си дадете заявката, че ще влезете да се биете. То е DM турнамент, му викаме, по същия начин. Нали, тук са държавните, то се пише Country. DM е с всички играчи с близки на вашите точки, които сте. Алианс турнамент е за хората, които са в Алианс. Нали, обясних ви от тук така, ако някой покани, влизате в Алианс. Тук, нали, класиранията според който Алианс сте. Той са пак, нали, битки на Алианса. Тези тук няма да ви го обяснявам. Тим купа, по-нататък ще ги научите. Те ударите са ви ясни. Сила, здраве, аптечка, бост, факли, спрей от дилърите, които са вътре в мапа. One-one, мисия, тук мисии имате. Те са дневни. Ето тези тук мисии също са дневни.
типони, бусове и тези тук другите ще си ги разгледате. Той са ви парите. Ето сега примерно аз ще дигна тук една точка и тук още, но тук нямам пари, ето. Мога да сдигна speed. Може и по 10 да си ги дигнете. Друго нещо, което да съм забравил, друго няма. Ако имате нещо, питайте. Тук тези икони ги разгледайте. Тук са ви, ето набързо ще ви нафърля, сила, здраве, той са ви скиновете, той са ти облеклото, което примерно може се избереш. Нали, те се купуват с токените, както ви казва. Тук като цъкнеш на плюсчето, въпраща на един сайт, там нали, може с дебетна карта да се вземете и там по един друг начин, дето аз не ми е ясен. Те има и безплатни скинчета, които нали, те са 0%, ама аз в момента съм с, ето сега ще го избера този нинджата и ставам, пак съм с 10%, да, забравих да ви кажа, че ако си имаш, примерно, ако купиш нали, скин, този е 15, този е, нали, него трябва да имате. Но за да го купиш, има една схема, дето ако някой иска да пита, ще му се обясни как става. Сега нямам време да обяснявам. Може да спечелите токени за този скин без да давате пари. С тази схема, която ви обясних, питайте, ще ви се обясни. Друго няма да ви обяснявам. Има много неща, разгледайте. Другото важно нещо. Него го забравих. Това са ударите, значи когато вдигате левели, нали, биете те с из мапа и те тук така, нали, като биете, те ви дават experience, левел си вдигате. Ето тук, на тази икона тук, когато цъкнете се развиват и ударите. Аз съм на 0, почвате от този, после този, ето тук на плюсчето, тук виждате ли, ще може да се вдигате. С всеки левел тук си вдигайте ударите. Дигат ви са ударите, силата или качеството, който как иска да го разбере. Не качеството, силата е. Един вид с около 50 или там някакъв алгоритъм на играта. Както и да е, то е общо взето, спирам видеото, който каквото разбрал, който не разбрал, да пита, ако съм го обяснил правилно или неправилно, това е положението.